Здравейте! Аз се казвам Пламен Герганов и днес ще представя едно приложение, което е за видеообработка. Приложението го открих случайно, защото съм в постоянно търсене на безплатни програми, които са за видео и аудиообработка. Клипшамп. Оказва се, че е браузърно приложение, което работи под два браузъра, Google Chrome и Microsoft Edge. Когато се влезе в самото приложение, ето това е панела, който се вижда. За така информация, настроил съм го на руски език. И в лявата страна излиза един бутон, който е да го използвате на десктоп или да го използвате чрез вашия браузър. Той излиза като приложение. Има една иконка, която е с този знак C и се стартира. Има много варианти, които може да се правят клипове с това приложение и има доста добри функции. Има заготовки, които са направени. Заготовки за готови клипове с заставки. Дали е слайдшоу, дали е представяне в социалните мрежи. Има и макети, които са използвани, или цитати, шаблони за YouTube, за геймъри, за влогъри, както и за други социални приложения, Instagram и Twitter, така нататък. Защо има различни? Защото разделителната способност на екраните, които се прави за различните приложения, за различните платформи е различна. И тези готови шаблончета представят този, автоматично прилагат този размер на екрана. Сега се насочих към YouTube, защото там най-добре използвам обработеното видео и това, което правя като различни материали, които качвам. Програмата или приложението, така го наречем, просто трябва да влезете през акаунт в Facebook или Google. Сега ще избера един от шаблоните, който така намерих. Той е, например, за видео шаблон с инструкции, въпроси и отговори. Той е подходящ за учители, които правят различни викторини или видеоуроци с въпроси и отговори. Другото, което е предвидено за геймъри, различни шаблони, рекламират си хората, или заставка за различни сайтове, да благодарите на хората, за различни така потребители или собственици на канали в YouTube, да благодарите на вашите последователи. Същото нещо може да бъде музикално видео с много хубави видеа за встъпление или с шаблон за стъпките, които правите отделните видеа. Това са най-различни варианти, могат да бъдат разгледани и да бъдат използвани. Аз някои от тях съм ги използвал. Ще отворя един от моите проекти, които съм правил. Това е проект за един урок, свързан с народната песен. В лявата страна имаме ресурсите, които могат да бъдат използвани. Може да извиквате видеофайловете, които са от вашия компютър или са качени някъде в хранилище. Аз не използвам някъде от хранилище, което съм качил. Приготвил си ги видеофайловете и си ги извиквам. След което можете да си подредите шаблон. Дали е слайдшоу, дали е за социалните мрежи, какъвто искате шаблон, с заставка.
Примерно да си изберете една заставка, която е за YouTube варианта, който преди малко така обсъждах. И ще представя една най-обикновена заставка, която е с... мисля, че 10 секундно аудио, което ще го демонстрирам просто, след което ще ви покажа клипът, за който говорих преди малко. Предимствата на това приложение е, че файловете, които ги качвате, при положение, че сте се логнали с потребителско име от Google, Facebook, те се съхраняват, тези файлове, които ги качвате в проекта, се съхраняват в въпросния проект и си седат там. Което е голямо удобство, защото можете да работите и да прекъснете работа след ден, два или седмица, да отворите отново и да работите по този проект и той да бъде отново активен и да го редактирате. Така, има различни раздели, които са за файловете, които качвате аудио, видео. Препоръчително да се използват аудиофайлове от порядъка на MP3 и WAVE. Не съм пробвал други аудио разширения. Видеофайловете, по-добрият вариант е да бъдат от тези, които са в формат на цифрово видео. И общо взето това, което е представено като шаблон, изглежда по този начин. Аудиото, което се използва специално за тези заглавки и видеото, са безплатни и могат да бъдат качвани в мрежите. Няма да имате проблем с авторски права. Текста, който се изписва, например My Business, имате възможност да си напишете вашето заглавие. Нямате възможност, при положение, че е безплатно, да сложите ваш воден знак. Нали? Все пак това вече е платено. Има възможност да се избират различни шрифтове. Ако пишете на кирилица, да знаете, че много малко тези шрифтове са приложени с това, което се вижда. Ако сте на английски, вече съвсем друга работа. Позицията и размера, дали ще бъде в центъра и дали ще бъде голямо, то се вижда на екрана. Избирате вие. Какъв цвят? Дали ще бъде цвета на текста, цвета на бекграунда. Има няколко филтъра, които могат да се използват. Тези филтри са доста така креативни, интересни. Експозицията на цвета като наситеност, температура, контраст и съответно по какъв начин ще се появи и ще изчезне въпросния надпис. Когато сте маркирали от съответната пътечка, става въпрос за съответния дали е надпис, дали е снимка, което е маркирано, за него правите корекция. По същия начин се появява и текста, той се вижда тук на тази вече на изображението. Обърнете внимание, разширението е 16:9 и най-отдолу е музиката. Настройката на видеото също имаме. Дали е картина в картинката, дали е трансформация. Трансформацията може да бъде размер, обръщане или завъртане. Няколко филтъра, които са безплатни, могат да се използват и всичко работите в облак. Не се инсталира нищо на компютъра, което е голямо предимство. Цвет експозиция. Когато ви намалее скоростта на интернета, обикновено се получава едно, пише буферизация или зареждане, което означава, че синхронизира с сървъра, на който е качено това нещо. При видеото имате възможност да избирате скорост, което доста добре се държи, няма проблем, не смачква кадъра, има интересен образ. И обработката на аудиото. Имате възможност да увеличите или намалите силата на аудиото, както и появяването и изчезването на аудиото в проекта, който правите.
Сега това, което го обяснявам, е съвсем основата. Както се казва, трябва да пробвате различни варианти, за да видите при вас как ще се държи това нещо. В ляво, както обясних, имаме шаблони, имаме музика и ефекти. Сега, музика и ефекти, повечето от тях имат този знак, което означава, че са платени. И ако кликнете на тях да ги използвате, пък профила ви е безплатен, ще ви излиза автоматично водния знак на фирмата Clipchamp. Има безплатни аудио, които или заглавки, които може да се използват, но те са естествено доста малко. Същото нещо важи и за видеята, които са за заглавка. Тези видеа, има някои от тях, които са безплатни и могат да се използват за встъпление или за преходи, което е доста интересно. Трябва да отворите, за да ги разгледате. Същото и с картинките, предоставени, има описания, кои са безплатни и как са, и видовете текст, който се добавя. Когато се подреждат в проекта, аудиото се явява най-отдолу. Можете да сложите няколко аудио едно върху друго, но трябва да прецизирате силата на отделните, за да може едното да бъде водещо. Ако имате, примерно, говор записан и ако имате някакъв музикален фон, не препоръчвам да се слага музикален фон с глас на човешки говор, или ако има, примерно, някой диктор, който да обяснява да чете, за фон искате да сложите някаква музикална заглавка, имайте предвид, че когато е песен, не е добър вариант, не се разбира текста на диктора. Има различни титри, които могат да се използват. Когато поставите мишката над тях, се появява съответно и надписа, и то визуализира как се получава това нещо. Има един хубав момент, който един надпис се появява като караоке, което не е съвсем като караоке, което сме го виждали на доста места, но все пак е някаква така приблизителна така представа на караокето, и когато се пише текст, просто трябва да записвате и да добавяте съответните надписи, които са... Да, ето това е караокето. Например, сега ще махна този надпис и ще поставя караокето. И тук караокето трябва да записвам текст. То се явява по следния начин. Така, настройката на това, което е филтър, цвят, време, имаме само при караокето на текста, имаме начало и край на смесването, което предполагам, че е свързано с скоростта, с която се изпълнява. Интересно като функция. Малко го виждам. Имаме графики, които графики се използват за заглавки на отделни, или преходи на отделни места, които са по-интересни. Иначе обикновените преходи са в най-долната част. И като сложите пак стрелката на мишката, те се виждат като какъв вид се представят. И ако имате да свържете две видеа едно с друго. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Например, искам да свържа това видео с още едно такова видео. И слагам един преход. Просто този преход се влачи и между двете видеа се появява едно плюсче. И като се сложи това плюсче, върху плюсчето, то се появява един знак, че е добавен. В случая, докато не се добави, ето този знак, значи вече е добавено и се получава едно преливане. Прехода
дали ще бъде, можете да го смените, и дължината на прехода, дали ще бъде къс или дълъг, това вече вие можете да си го определите. Това е програмата. Сега ще се върна към моя проект, за който преди малко разказвах. Аз съм използвал изцяло мои кадри, моя заглавка и аудио, като са подредени в хронологичен ред. Това е шапката на предаването. В хронологичен ред съм подредил няколко видеа, снимка за гръб и съответно аудио. И съответно това мога да го продължа с друго действие, което искам да използвам за своите видеа. Колкото по-дълги стават видеята, толкова повече тежи използването на приложението, така че препоръчвам файлове, които изобщо видео файлове, които са дълги повече от 10 на 15 минути, да не ги обработвате с тази програма, защото ще имате проблем. Най-малкото ще ви забие, има значение какъв ви е процесора и какви са функциите на вашия компютър. Експортиране. Експортирането има възможност с голяма резолюция 1080p на HD да се получи експортиране. Експортирането, заглавието, можете да си го напишете на кирилица и след което му давате, просто кликате върху някое празно място и то се експортира. След като продължи времето, той изписва колко време ще се конвертира или ще се експортира да го получите. След като това нещо стане готово, излиза един нов прозорец, в който готовия файл ви питат къде искате да бъде съхранен. И там, където искате да е съхранен, примерно на папка или място във вашия компютър, вие го съхранявате и то е с разширение MP4 1080p HD, което е доста добре. Ако някъде сте използвали някои от ресурсите, които имат ето този знак с диаманчето, на клипа ще ви излезе надпис или воден знак, който е на програмата. Ето този воден знак ще се появи, защото не сте си купили лиценза, или тези, които са платените инструменти, вече за тях искат да се плаща. Това беше от мене, аз съм Пламен Герганов и ставаше въпрос за програмата или браузърното приложение ClipChamp.